Тиквата се обелва, нарязва се на купчета и се сварява под капак в около 200 мл вода, заедно с пръчките канела. Ябълките се обелват, почистват се от семките, нарязват се на купчета и се запъжват в половината от олиото. Наливат се около 100 мл вода и се готвят докато омекнат. След това канелата се отстранява. Тиквата се отсежда от водата, смесва се с ябълките и се намачкват с преса за картофи. Полученото пюре се запържва в останалата мазнина. Поръсва се с захарта, прибавят се стафидите и се готви около 20 минути, като периодично се разбърква. Трябва да се получи много гъсто пюре. Ако има нужда, се слага още захар. Формички за крем-брюле се намазват с олио. Топлата смес се разпределя в тях, като повърхността им се заравнява. Покриват се с фолио, всяка една по-отделно, и се охлаждат за около 4 часа. Охладената халва се изважда от формите и се поръсва с запечени на сух тиган кокосови стъргутини.